Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Вълната на вируса. Тук е професор Асен Балтов. Изборът, който разтресе света, от Америка предават нашите пратеници. Голямото световно разделение. Студиото е и Огнян Минчев. Нашето поколение трябва да реши бившият премиер на Северна Македония Владо Бучковски. История, която събира и разделя професор Ангел Димитров, съпредседател на съвместната историческа комисия, също е тук. Започваме. Професор Асен Балтов, директор на Пирогов, здравейте. Добър вечер. До кога ще издържите? Ще издържиме толкова, колкото трябва. Ние знаем какво ни чака, защото виждаме какво се случва в цяла Европа и в света, така че психически вече сме подготвени, физически, за съжаление, силите не винаги са достатъчни, но смятам, че имаме подготовката, имаме вече знанията, които се бяха натрупани през тези 8 месеца, така че смятам, че в бъдеще ще покажем, че ще ставаме все по-консолидирани, единни, които да можем, така че да можем да се преборим с вируса. Казвате, знаем какво ни чака. Наистина знаем ли? Да, знаеме, защото виждаме как се разпространява вируса, виждаме колко е важно да се спазват мерките, колко е важно да има физическа дистанция, да се намали контакта максимално между хората, за да може все пак те да живеят и в един нормален живот, но спазвайки тия мерки да направим така, че кривата на разпространение да се пречупи и да почне да слиза надолу, а защо не и в едно по-ниско плато, около примерно 1000 заразени на ден, поне в следващия един месец. Това е възможно ли? Според мен е да. Колко легла допълнително откривате в Пирогов, да ви попитам за Пирогов? В Пирогов откриваме и всъщност до тази вечер открихме леглата, които трябваше да направим по разпореждане на Министерството и на министъра. Ние ще открием още 200 легла, което всъщност ще доведе до общата сума от 270 легла, в които за интензивно лечение 33, останалите са за средни и средно-тежки случаи. Добре, професоре, къде точно е проблемът между спешната помощ и болниците, за да стават тия проблеми с върнатите пациенти? Аз не мисля, че има проблем между спешна помощ и болниците. Проблема е по-скоро... Някъде между тях. Проблема по-скоро е, че има изключително много хора, които не ползват спешната помощ в момента. Имаме пациенти, които сами отиват до болниците и искат да бъдат тествани, лекувани, изследвани, докато тези, които идват през бърза помощ, те са все пак ограничени до 100-120 на ден, поне на този етап. И затова и се получават това, което виждаме по медиите, е едно изчакване пред болниците на линейките, защото всъщност, когато има сложен пациент, който е в триажна зала и той трябва да бъде направени манипулации и изследвания, за да влезе следващия пациент, трябва време. Това изисква все пак някакво време за дезинфекция, за подготовка за следващото зареждане на тази зала. Така че това е нещо, което се вижда отстрани и се смята, че има някакъв конфликт. Не, конфликт няма. Мисля, че се прави максималното. Разбира се, не е както сме свикнали, примерно в Пирогов, да влезат едновременно 20 човека и да бъдат разпределени по различни кабинети. За сега поне е така. И за това и се получава едно леко забавене, което пак винаги съм казвал и сега го повтарям, че хората трябва да бъдат малко по-толерантни, да знаят, че на всички ще бъде обърнато внимание, всички ще бъде направено каквото е необходимо, но просто няма да може да стане толкова бързо. Как работи тази организация с фургоните, които са пред Пирогов и пред повече, вече 4 болници или повече? Повече болници. Мисля, да, че в рамките на следващите 10 дена всичките болници, които са по-големи, ще имат такива фургони, не само в София, и в цялата страна. Ами мисля, че това е една така добра стъпка към така наречения триаж, пред триаж, защото това да разпределиш хората и да ги направиш в групи, които са леки случаи, които са дошли, примерно, да си направят едно изследване. Средни случаи, които имат нужда да им се направят един друг вид изследване, им се даде лечение. И най-тежките случаи, които трябва веднага да бъдат поети и да бъде направено всичко възможно, те да бъдат спасени като живот. Това е всъщност много важно и затова са тези контейнери. Добре, там се чака много или... Когато си с леки симптоми, няма как да предредиш хора, които са с тежки симптоми. Те винаги ще бъдат при теб.
Така и едно, той е триаж, се извършва много отдавна и когато, примерно, сега не е хубаво да се казва, но когато сме на война също има триаж, който когато са най-тежките случаи, те минават винаги с предимство, с сравнение с леките и средните случаи. Това триаж е жестока дума, както излиза. Френска дума, да. Но тя си е военен термин. Да, избор между лекаря трябва да направи избора, кой по-напред. Точно така, но лекаря го прави избора не за да не даде лечение, а просто да даде предимство на този, който има най-голяма нужда от спешното лечение. Все пак, обаче, не може да кажем, че няма никакъв проблем. Някъде издиша системата и аз ви питам къде точно издиша. В болниците ли е, в резиитата ли е, при личните лекари ли е, при пациентите ли е, които така не спазват някаква дисциплина, къде? Аз мисля, че това увеличение рязко на пациентите настъпи поради две причини. Едната е, че първо спряхме да сме толкова време на открито. Виждаме, че все повече хората са заедно на закрито. Неспазването на дистанции и мерките, които са дадени, които ако се спазват, аз съм сигурен, че нямаше да има такова увеличение на случаите, оказва огромно влияние. След това другото, което е, виждате какво стана в цяла Европа при първата вълна. Ние видяхме как драстичното увеличение на случаите експоненциално доведе до невъзможност на здравната система да обхване толкова много хора наведнъж. Няма здравна система, която да може да даде едновременно лечение, например, на 10 000 на ден заразени. А къде е най-голямата грешка, която направихме ние тук в България? Неспазването на мерките. Това е лично. Тоест хората? Аз лично мисля, че това, което хората си позволиха, тази така фриволност, ако мога да го нарека, да смятат, че особено когато има хора, които експерти, които дават лоши послания, които, примерно, ни казват, стойте си вкъщи, пийте чай, че това е едно грипче, което ще ви мине, не ходете на лекар. Тези послания доведоха до раздвояване на хората, които знаете, че до скоро 60 на 40 беше стигнал процента на хората, които не вярваха, че има коронавирус и тези, които вярваха и спазваха мерките. Сега мисля, че вече процента е съвсем различен и се надявам да продължава да спада процента на хората, които не вярват и не спазват мерките, но факт е, че това оказва огромно влияние да бъдем в това състояние сега. Но вие вместо да слушате тези с чайчетата, имахте лятото, за да подготвите системата. Защо не беше подготвена системата? Пак казвам, всички имаха лятото, но не, че не сме подготвили системата. Ние знаем какво трябва да се прави с всеки един постъпващ пациент. Но разберете, когато дойдат изключително много пациенти наведнъж, няма система, която да може да покаже, да позволи това нещо да бъде извършено бързо и светкавично. Факт е, че в рамките на две седмици виждате, че се правят страхотни реорганизации на болниците. Нашата болница направи примерно една огромна реорганизация освободи в момента от високото тяло на Пирогов 5 етажа, които се превръщат в COVID-отделение. Нещо, което беше немислимо и никой не вярваше, че може да се случи. Но факт е, че в рамките на една седмица ние успяхме да направим пълна реорганизация, така че да поемеме тежките случаи в София. Трябва ли по-силни мерки? Не. Категорично не. Ако се спазват тези мерки, те са абсолютно достатъчни и мога да ви кажа, че факт, че имаме толкова вече много излекувани. Рекорден брой днеска. 762 излекувани. Мисля, че тенденцията ще продължава да нарастат броя на излекуваните и следващата седмица ще видим, че ще има вече и по 1000 излекувани на ден. Което значи, че сега е момента хората да разберат, че трябва да спазват мерките, трябва да спазват дистанции и да бъдат така дисциплинирани, за да разрешат на нас, хората, които ги лекуваме, да имаме възможността да лекуваме всички, да дадем всичко от себе си, за да запазим обществото. А беше ли обяснено на тези хора спокойно, разумно, научно, защо трябва да носят маски, защо трябва да спазват дистанция, защо не трябва да се събират на големи групи? Или всичко беше паникьорски действия и страх и ужас? Не, аз мисля, че паникьорски. Ако има паникьорски действия от страна на хората, те са били в първите 2-3 месеца, когато никой не знаеше какво идва срещу нас. Така наречен невидимия враг, който първоначално така беше съобщен. Но факт, че през юли, август и септември случаите намаляха много и всички видяха, че това, което се задава и което беше в Южна Америка, защото Южна Америка случаите почнаха да растат експоненциално, когато започна техния есенно-зимен период. Ние всички виждаме, че когато не се спазват мерките, когато идва по-студено време, неминуемо ще се увеличат и случаите.
Но това не значи, че трябва да затягаме мерките. Напротив, смятам, че тези мерки са абсолютно достатъчни. Просто хората трябва да ги спазват и да бъдат дисциплинирани. Тоест не мислите, че пълен локдаун, пълна карантина е неотменима и не може да не стигнем до нея? Пълен локдаун в момента няма никакъв смисъл от пълен локдаун. Според мен това, което е най-важно, е хората да станат по-разумни. Все пак виждате, че и улиците доста поопустяха. Виждаме, че намаля и движението. Слава Богу, че и тези митинги също намаляха, защото това също щеше да доведе до едно увеличаване на случаите. И аз силно се надявам, че разумът наделя над ексцентризма, ако мога така да кажа. Като говорим за ексцентризъм, вие виждали ли сте хора, които са ви казвали няма вирус, е така пред вас? Не само съм виждал и съм контактувал с такива хора и винаги съм казвал, моля ви се, заповядайте, елате, ще ви заведа, влезте в COVID клиниката, помогнете, вижте как е. За съжаление, желаещи няма. Има само говорещи. Какво е положението с лекарите в Пирогов? Лекарите в Пирогов се оказа, че в момента ние сме в така най-добро положение, защото около 300, под лекари разбирам целия медицински персонал, нали, ако може така да обобщиме, имаме около 300, които са преболедували и които в момента ще бъдат хората, които ще работят на първа линия. И това ще бъдат хората, които ще лекуват в тези нови открити отделения нашите пациенти. Така че се оказа, че Пирогов, както го сочиха в пръст, че едва ли не е имало много заразени, се оказа, че в момента Пирогов е в най-добра ситуация, защото може да даде 300 човека медицински персонал, които да лекуват тези болни с COVID. Вече с антитела. Точно така. А може ли да се стигне, да не се стига до това, те да боледуват въобще? Не. Особено в Пирогов. Знаете, че ние сме абсолютно отворена система. При нас няма, не може да бъде направен скрининг на всички, които влизат. Около 1000 човека влизат всеки ден в Пирогов. Неминуемо има и скрити случаи, които не могат да бъдат хванати от PCR тестовете, така че неминуемо щеше да се стигне до заразяване. Разбира се, имало е случаи, когато се заразявали по 2-3 на ден, но сме виждали клъстерно разпространение, примерно в един колектив, едно отделение или клиника, когато се заразявали повече от 15 до 20 човека. Факт обаче, че в момента всички те вече са с антитела и се връщат на работа, дори последната голяма група, от понеделник ще бъдат на работа и влизат веднага в лечението на пациентите. А как тази криза промени отношението на обществото към българския лекар? Повече му вярва или по-малко му вярва? Това може би не трябва аз да го казвам. Трябва да го кажат другите гости, ако те имат желание. Но смятам, че всички видяха, че здравеопазването в България, колкото и да е критикувано, колкото и смята, че то не е на ниво, се оказа, че на ниво европейско и световно и в никакъв случай не сме по-лоши в лечението и това, което правим за българските пациенти. Усещате ли се сами? В никакъв случай. Аз съм от първия ден, който започна кризата още през март и април, ние видяхме каква солидарност има от хората, какво желание за помощ има. Те направиха толкова много дарения, толкова много, между другото продължават и в момента и мога да кажа, че това ни задължава ние пък да бъдем отговорни и да направим всичко възможно, да направим най-доброто за пациентите на България. Добре. Ние ще се върнем към тази същата тема накрая и тогава и всички могат да кажат какво мислят. Отиваме обаче към другото световно събитие преди това американските избори. Някой ще направи някога връзката между пандемията и това ожесточение, което виждаме в Съединените щати. Но първо да следим новините. За сега Джо Байден води, а Александър Марков има репортаж за нас от мястото на събитието. Изборите, които разделиха Америка. Така страната на неограничените възможности ще запомнят президентския вод. Един от символите на разделена Америка станаха металните и бетонни заграждения пред Белия дом във Вашингтон, както и ежедневните протести на групи за и против президента Доналд Тръмп тук на Пенсилвания авеню. На единия край на площада са младите, либералите от градовете и афроамериканците, подкрепящи демократите. Сърцето ми е разбито, защото чувствам, че това е страна, която вече наистина, наистина не познавам. Не разбирам как половината страна смята, че си струва да даде на Тръмп ключовете от Белия дом за още 4 години. На другия край са белите религиозни американци от малките градове, поддръжници на президента, които смятат, че той е избран директно чрез Божия промисъл.
Вярвам, че Тръмп ще спечели и страната ни ще продължи пътя обратно към нашите корени, обратно към отговорността пред Конституцията, която пък ни отвежда към отговорността пред Бога. В часовете на неяснота след изборния ден, демократите виждат бъдещето на Америка като път, който минава през преодоляване на наследството на Доналд Тръмп. Не съм свръхентусиазиран за Джо Байден, както много други гласоподаватели, но хората искат той да спечели само защото не е Доналд Тръмп. Надявам се, че на следващите избори след 4 години ще изберем някой по-добър. За хората от провинциалните щати, Доналд Тръмп е аутсайдър, влязъл в политиката, за да изкорени корупцията в блатото на високата политика във Вашингтон и да върне работните им места. Безработицата преди пандемията беше на 50-годишно дъно. Преди 4 години не исках да гласувам за него. Питах се как може да нарича хората с обидни имена. Толкова е неуважително. Но той се бори с корупцията, като източва блатото. Изборите в Америка бяха тест именно за личността и делата на Доналд Тръмп. Личността на Доналд Тръмп играе изключително силна роля в тези избори, но докато за едни тази личност не е приемлива, за други е изключително приемлива. Успя ли Тръмп да изведе Америка от коронавируса, от икономическата криза и от расовото разделение? Съединените щати бяха ударени най-тежко. Имат над 9,5 милиона заразени от коронавирус, 234 000 са починалите. Поредица протести срещу расовата дискриминация заляха Америка след смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд в Миннесота. Американците смятат, че Тръмп не отговори адекватно на коронавируса. Икономиката е в рецесия. Американците като цяло харесват повече протестиращите, отколкото Тръмп. Всички тези теми са обяснение защо Байден води. Джо Байден, който поставя рекорд с над 70 милиона гласа подкрепа, обеща на американците масово тестване, въглеродно-неутрална икономика. Обеща да обединява, а не да разделя, и това като че ли беше достатъчно. Джо Байден е човекът, който ще изведе страната от корона кризата и финансовата криза, от които хората се задъхват. Той има опита и темперамента, за да реши проблемите ни. Наричат Байден перфектния утешител. Той се здрависва с всички и предлага да излекува раните на Америка. Критикуват го, че няма ясен план за справяне с коронавируса. Той е честен човек, управленец, който знае какво прави. Много е мил с всички. Човек, който обича семейството си, има политики и представя планове. Много по-добър е от настоящето. А какви бяха обещанията на Доналд Тръмп? Ваксина срещу COVID, икономически разцвет и край на карантината. Американската икономика отскочи с 33% на годишна база през третото тримесечие, при 31% срив в предходното. Коронавируса не е по-опасен от обикновена настинка или грип. Не вярвам на статистиката им. Няма да правят тестовете им. Ако ме накарат, ще откажа. Да ме вкарват в затвора. Разделението е по всички линии. Байден е за зелена икономика, републиканците не го разбират. Тръмп има остър език, демократите са ужасени. Аз съм от енергийния сектор, разработвам нефтени полета. Да, светът върви към въглеродно-неутрална икономика, но това не може да стане сега. Нищо към момента не може да компенсира петрола и газа. Демократите не разбират Тръмп. Във външната политика Тръмп владее изкуството на сделката и натиска и вижда Америка като победител във всякакви двустранни договорки. Байден ще работи с и през международните институции и съюзниците. Байден обещава социално включване за малцинствата от дома, Тръмп закон и ред по улиците. Не разбирам как може да не порицаеш белите супремасисти, да се съгласяваш цветнокожите да бъдат малтретирани от полицията, деца да бъдат отнемани от родителите им на границата. Има разделения, които никога няма да зараснат. Два свята, два пътя пред Америка, но преди това огромно напрежение. В няколко ключови щати бюлетините вече се брояха една по една. Нищо не е приключило до преброяване на всеки глас, на всяка бюлетина. Ние обаче сме доволни, представяме се добре. Не е моя работа нито на Доналд Тръмп да обявява кой е победител на изборите. Това е решение на американския народ. Аз обаче съм оптимист. Тръмп избърза да обяви победа и атакува отново бюлетините, изпратени по пощата, които тази година са над 60 милиона заради пандемията. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес. А една тъжна и малка група от хора се опитват да ги лиши от правото им на глас. Но ние няма да го допуснем. Готвим се за голямо празненство. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме.
Заради огромния брой бюлетини, изпратени по почтата, резултатите стават ясни по-късно. Преброяването отнема време в ключови щати като Пенсилвания. Броенето може да бъде забавено и от съдебни дела, които президентски екип и републиканците се канят да заведат. Нашите избори на практика се провеждат от щатите, така че ако някой иска да оспори резултатите, ще трябва да заведе дело пред щатските съдилища с твърдението, че е нарушен местен закон. След това делото трябва да бъде разгледано и оспорвано пред Върховния съд. Но трябва да посочим много конкретно нарушение на Конституцията на САЩ. Процесът би отнел седмици. През това време, колкото по-неясна е обстановката, толкова по-напрегната е ситуацията по улиците на големите градове, които зреят за протести. Ако няма ясен победител, може да има протести, но хората тук идват всеки ден в 16 часа, така или иначе, заявявайки, че ще останат, докато Тръмп не напусне Белия дом. Разделението в Америка е видимо най-силно тук на площада и изпъква още по-силно на фона на високата избирателна активност над 102 милиона предварително гласували. Хората трябва да разберат, че Тръмп не е фашист, що можем да гласуваме против него. Трябва да спрат с това сеене на страх с цел печелене на гласове и избори. Всички сме американци. Имаме различни гледни точки и можем да мислим самостоятелно върху проблемите ни. Наистина се надявам Тръмп да не бъде преизбран, защото той е расист. Бял, супер расист. И страната ни заслужава повече. Цветнокожите хора в страната ни също заслужават повече. И докато всички в Америка очакват резултат, всеки ден една трета група идва на площада пред Белия дом. Бели и афроамериканци се събират за колективна молитва за Съединените щати. Да преодолеят икономическите трудности, корона кризата и разделението. Едно е молитвата, друго е реалността. Огнян Минчев, директор на Института за регионални и международни изследвания, политолог. Добър вечер. Здравейте. Джо Байден вече твърдо ли ще бъде следващия президент на Съединените щати? Все още не можем да твърдим нищо категорично. Очевидно е, че вятърът духа в плотата на Джо Байден. Днес има информация, че в Пенсилвания той обръща резултата, текущия резултат, но както самия той каза преди малко, докато не бъдат преброени всички бюлетини, няма да може да се каже категорично кой е президент. Има и още нещо обаче, че всъщност кампанията, екипът на Доналд Тръмп ще оспорва резултата, тъй като те вече говориха за това, че има легитимни и нелегитимни бюлетини. Бюлетини, които пристигат след края на гласуването, бюлетини, които пристигат без пощенски клейма и така нататък. Това, което по всяка вероятност очакваме, е оспорване на изборния резултат, независимо от това кой ще получи правото да се нарече следващия президент на Съединените щати. Ще има дела в съда, както щатските съдилища, както чухме от репортажа. Не изключвам да се стигне и до Върховния съд. Но според мен, поне на този етап, като да рискуваме една прогноза, по аналогия с това, което се случи през 2000-та година с Флорида, в един момент Върховният съд прекрати преброяването, тъй като прекалено дългото преброяване водеше до изтощаване на престижа на институциите. Струва ми се, че оспорването на изборните резултати също така ще бъде толерирано до определена степен, докато и Върховния съд, и политическите елити на Съединените щати разберат, че оспорвайки резултата, на практика рискува делегитимиране на институциите и процедурите, които са най-важни за американската политическа система. Те не се ли делегитимират тези институции на американската демокрация точно в момента, с това дълго броене, с това недоверие към гласовете? Това показва ли някаква здрава демокрация или напротив показва болест? Разбира се, че това има негативно въздействие върху престижа на институциите и не само върху престижа на институциите, а върху стабилността на демократичната система. Известно е, че демокрацията функционира най-добре тогава, когато между лявото и дясното, между политическите лагери съществува определен среден терен, където те се срещат и където могат да постигат частични консенсуси. Всеки защитава своите интереси и ценности, разбира се, но частичните консенсуси, които постигат различните политически лагери, са изключително важни, за да може да бъде управлявана държавата и обществото. И демокрацията функционира именно чрез една система от подобни частични консенсуси.
Проблемът на Америка, пък и на света като цяло днес е в това, че имаме нарастваща поляризация в Америка. Поляризацията достига до такива нива, че на практика се изгарят всички мостове на възможния среден терен в политиката. И това, разбира се, не е здравословно за демократичната система. Да, 20% от американските избиратели смятат политическия противник за животно. Обаче, откъде идва това ожесточение? То май го имаше и преди това, но коронавируса май го засили. Или не? Сега, счита се, че кризата с коронавируса навсякъде по света, включително и в България, ограниченията, диспутите, които възникнаха, и професор Балтов ги познава по-добре от всички ни тук, създадоха едно обществено напрежение, което навсякъде се отразява като конфликт между различни лагери в обществото. Но това е един допълнителен фактор, който сигурно има значение. Проблемът с Америка е друг. Вижте, в продължение на последния половин век, като започнем от 1980 година, когато Рейган и неоконсерваторите дойдоха на власт в Америка, Америка стана символ на глобализацията. Американската свободна пазарна икономика се превърна в глобалната икономика. По-малко данъци, повече свобода. Американската масова култура се превърна в образец за новата глобална култура. Американската демокрация се превърна в образец за либералната демокрация, която Франсис Фукуяма нарече прага на края на историята, тъй като няма алтернатива на либералната демокрация. И всъщност всички, които бяха против глобализацията в продължение на тия десетилетия, бяха и против Америка. Америка беше символа на глобализацията. Антиамериканизмът беше антиглобализъм и обратното. В един момент с идването на Доналд Тръмп на власт през 2016 година, стана ясно, че бумерангът на глобализацията се е завърнал върху самата Америка. Че самата Америка, подобно на повечето и на всички други общества в съвременния вече глобализиран свят, търпи жестоки вътрешни разделения и поляризация следствие на глобализацията. Интересно е, повечето икономисти ще ви го кажат, че в резултат на глобализацията и на нейните икономически резултати, икономическата разлика между първия и третия свят намалява. Но вътрешната поляризация, както в обществата на третия свят, така и в обществата на първия свят, се увеличава. Американската средна класа прегоря в десетилетията на глобализацията. Много хора загубиха работата си, много хора се декласираха. Не забравяйте, че през 2016 година щатите от така наречения ръждив пояс, който днес демократите си връщат, Мичиган, Уисконсин, Пенсилвания, Западна Вирджиния, те гласуваха за Тръмп точно по тази логика. Те изгубиха своите работни места в традиционната американска индустрия, която беше изнесена в Китай и някъде другаде. Тоест това е чара на Тръмп, че той застана срещу глобализацията. По достатъчно категоричен начин и чрез Твитър, нали? Тръмп застана срещу... Тръмп дръпна завесата и каза: вижте ги, тези елити, които ви управляват и претендират да са американски елити, са всъщност глобалните елити. И те жертват интересите на Америка, жертват вашите интереси в името на своите глобални интереси. И че това, което ние трябва да направим, е отново да поставим Америка на първо място. Глобалните интереси ще минат на заден план, а ние ще защитаваме себе си, както китайците и руснаците защитават себе си. И сега какво излиза обаче, че империята отвръща на удара, т.е. глобализацията отвръща на удара по вашата логика, ако Байдън спечели? По-сложно е. Поляризацията в Америка минава по различни линии. От една страна, ако говорите с хората от републиканския лагер, те са много по-убедени привърженици на свободния пазар, отколкото повечето от привържениците на демократичния лагер. Същевременно факт е, че неолибералната икономика, такава каквато тя бе развита и на глобално равнище, прогори американската средна класа, поляризира обществото и създаде различни лагери в него. А съвременните привърженици на Тръмп, на републиканската партия, са хората от бялата работническа класа, традиционни бивши избиратели на демократите. Хората, разбира се, от Централна Америка, хората от традиционна консервативна Америка, но също така и ниските етажи на бялата средна класа, на бялата работническа класа и на бялата средна класа.
Тоест глобализацията като икономически ефект създава подобна поляризация, но също така трябва да прибавим тук и другия ефект на културната поляризация, защото глобализацията прилича на един много бърз експрес, който преминава със шеметна скорост и някои успяват да се качат на този експрес и да заминат в бъдещето, образно казано, като метафора. Но мнозина остават на перона и остават на перона със самочувствието на загубили битката за промяната на света и на собствения си живот. И тези хора са против не просто някакви резултати от глобализацията като икономически модел, но и против тази култура на глобализацията, която води със себе си авангардистките тези, свързани с третото поколение феминизъм, свързани с мултикултурализма, свързани с радикалния екологизъм. 32-та пола, помеша. 32-та пола, всички тези неща предизвикват силна консервативна реакция. Както вече казах, през изтеклите десетилетия традиционализмът по света воюваше с Америка и с глобализацията като едно цяло. Днес самата Америка е разделена и традиционализмът на Америка воюва с прогресизма и авангардизма на Америка на културното поле, не само на икономическото. А ние къде сме? Защото още от времената на Ганковото кафене ние стоим и си избираме свои хора сред големите по света и почваме да се караме заради тях. Тоест България къде е в това? Ох, тук толкова много трамписти и байданисти срещам в последните дни, че... Не мога да повярвам и аз не мога да повярвам. Вижте, за България, разбира се, ще има значение, както за целия свят ще има значение кой печели във Вашингтон, но разликата няма да бъде чак толкова драматична, колкото за самите американци или за други по-големи нации по света. България така или иначе е направила определени свои избори и трябва прагматично да ги следва, независимо от това кой ще бъде в Белия дом и кой ще бъде на позиции, на по-важните позиции в света днес и утре. Ако обаче българинът накрая, за обобщим, трябва да избере между материалното от глобализацията и духовното в някакво място свое в света, той какво ще избере? Вижте, тук има един интересен разрез. На практика глобализацията днес се води от свръхматериалистичния възглед за човека като консуматор и за човека, който притежава бъдеще на, айде да не кажем на киборг, но на един синтез между биология, изкуствен интелект, робот и така нататък. Тоест, това са едни авангардистки материалистични технократични възгледи, които водят прогресистското движение на глобализацията. Срещу това прогресистско движение на глобализацията са традиционалистите, консерваторите, тези, които считат, че нацията, традицията и така нататък ще спаси света. Но това е реакция, това не е алтернатива. Алтернативата може да дойде оттам, ако глобализацията и нейните основни идеолози считат човека за материално същество, което води някакъв периферен духовен живот. Ходи на театър, на кино и в неделя на църква. Алтернативата може да дойде не от миналото, от възкресяването на традицията, която е, разбира се, ценна и трябва да бъде спазвана. Алтернативата може да дойде от една визия, поне според мен, за човека като духовно същество, което води материален начин на живот. Концепцията за човека като духовно същество означава човека да намери най-дълбоките си вътрешни основания, да осмисли света си и да преодолее тази поляризация, която днес разкъсва и Америка, и света като цяло. Благодаря ви. Да видим обаче къде се разполага един съвсем горещ конфликт. Защото в него също има много материално, много политика, много духовно, много история. Събитията около Северна Македония стигат до точката си на кипене. Само днес, какво се случи, премиерът Заев обвини България, че нарушава договора за приятелство. А България уведоми Европейската комисия, че няма да приеме предложените проекти за преговорна рамка с Северна Македония. Вчера пък разговарях с бившия премиер на страната Владо Бучковски, известен като човек, който държи на приятелските отношения с България. Вижте го и после пак ще говоря.
Господин Бучковски, могат ли България и Северна Македония да се разберат сега? Аз би сакал да се разберат сега, но сета ова работа, почитувам Василев, ми изгледа како туркањето на каменот на Сизиф. Таман дојдовме до ридот, мислам дека каменот ќе не врати на почетокот на рамницата. За жал, мислам дека остана уште малку време да покажам јас доза на оптимизам. Гледам малку светлина, ни седен мал прозорец. Тоа е активната комуникација која ја прави и канцеларката Меркел, и председателот на Германија Штајнмајер, и министерот за надворешни работи Мас, се обидуваат во духот, веројатно, на европските вредности, нас балканците да не натераат во минута до 12 да дојдеме до некој компромис кој ќе ги отвори предпристапните преговори. Вие винаги сте подчертавали вашето готовност да помогнете за пријателството между двете страни. Обаче, кој в момента е виновен, че сме горе на рида и търкаляме камъка на Сизиф? Мојата проценка е дека она декларација од бугарскиот парламент од октомври 2019 не беше сватена доволно сериозно кај нас во Македонија и дозволивме во минуто до 12. Тоа е дел и од нашиот табиет. Значи, во последниот месец да ги завршиме оние работи кои се тамо таксативно наброени како услови. Мислам дека тоа што е набележано во декларацијата на бугарскиот парламент не е нешто што не може да се заврши во еден разумен период. Но реално не може за 2 или 3 недели, посебно работата на експертската историска комисија. Јас тука имам најмногу забелешки и на пријателите во Бугарија со кои интензивно јас разговарам. Не случајно во овој објаснувачки меморандум дури вашето Министерство за надворешни работи покрај Лјупчо Георгиевски ме споменува мене и професорот Денко Малевски, кој исклучително сме активни овде на домашен план, објаснувајќи колку е важно Македонија да искористи ова историска шанса и да бидеме вистински сојузници, да покажеме дека заедничката историја е гаранција дека можеме да градиме заедничка иднина, пред се со ваша поддршка. Затоа многу работи, господине Василев, сега веќе мислам дека се отидени предалеку за да можеме да ги решиме во овој кус период. Мојата проценка е дека максимално што може да се направи, да не се прокацка ова историска шанса. Јас го респектирам, да речем, мислењето на европратеникот Андреј Ковачев. Вели, нема да биде пропаст на светот ако се одложи почетокот на предпристапните разговори за 6 или 12 месеци. Не е така. Многу труд беше вложен да стигнеме до оваа фаза каде што во Македонија веќе не е табу тема да се говори за заедничката историја. Но, драги пријатели, да не брзаме, преку ноќ не може да се сменат работите. Овде имало пропаганда повеќе од 5 децении. За да се вратиме на автентичните историски извори, да создадеме овде клима, треба да има повеќе разбирање и партнерот. Партнерот од другата страна е Бугарија. Обаче, зашто според вас продолжава антибългарската кампанија в някои медии в Северна Македонија? Защо продолжава това българите да бъдат споменавани предимно като татари и като фашисти в учебници, в паметни плочи, в медии? Мислам дека имаме сериозна, условно речено, опозиција. Ние кои сме поддржувачи на овој договор од 1. август 2007-та. Мислам дека имаме силна опозиција овде во Македонија, но не сте вие за подценување. Мислам дека и вас ви е јасно дека овде има силни инсталации во политичките партии, во академијата, на универзитетите, но најмногу во медиумите, кои се исплашија од тоа дека ние можеме да станеме најблиските сојузници,
да ја прифатиме конечно подадената рака на Бугарија и да исправиме делот неправдите кои очигледно се правени во изминатиот период. Но од друга страна, ако не успее сега Бугарија да помине и покрај јасно дадените изјави и на председателот Радев, и на министерката Захариева, сепак во рамките на декларацијата има доволен простор да дадеме шанса на заедничката експертска комисија. Политичарите тоа може да направат. А ако не се даде тоа, уште погласни ќе бидат оние и во Скопје, но мислам и во Софија, кои во изминатиот период создадоа таква атмосфера да овде повторно владе или превладува говорот на омразата. Се користат изјави да поединци од Бугарија, кои очигледно се дадени во предизборни цели. Јас не сакам со спомнувањето на нивното име да им дадам дополнителен повод овде ка да има дополнителни реакции, но очигледно е дека треба да се смири топката. Останува време од уште неколку дена до 10 ноември да се даде можност да не биде никој во овај момент понижен, бидејќи јас го читам договорот кој вели уште на почетокот во преамбулата, сето ова што го договараат Македонија и Бугарија, пред се треба да биде врз основа на меѓусебно почитување. Значи, не можеме, почитуван Василев, оваа генерација, дали се тоа политичари, професори денес како мене, истакнати новинари како што сте вие, значи оваа генерација во Бугарија и Македонија, да ги исправи сите грешки што ги правеле нашите предци во минатото и кои дозволиле да дојдеме, како што велиме ние, до ова дередже, како што сме денес. Значи, вие мислите, че може да сработи формулата Българија да признае настоящето, а Македонија, Северна Македонија, да признае миналото и да говорим наистина за обща история, както и вие говорите в момента? Значи, јас го читам, јас сум правник, јас сум юрист и јас се робувам на договорот. Договорот помина и во нашиот парламент, помина и во вашиот парламент. Во договорот, она што е големиот компромис е дека Македонија прифаќа дека имаме заеднички историја. Кога тоа е запишано во договорот, треба да дадеме шанса на заедничката експертска комисија. Ги слушам коментарите на председателот Радев и на други. Председател Радев вели, немаме тамо гаранции. Ако треба да се дадат гаранции, јас јавно го повикувам нашиот премиер, нашата влада, да даде гаранции дека ние ќе го почитуваме договорот. А ако не го испочитуваме договорот, посебно во овој дел на заедничката комисија, она што го има сработено, велиме дека се затворени 4 историски поглавја, но тоа нема одраз учебниците, тоа е факт, тоа е наш пропуст, треба да прифатиме дека некои од работите требаше да ги правиме промптно, да ги правиме навреме, да не дојдеме во ваква позиција. Но, од друга страна, ако ние не го испочитуваме договорот, сега што дополнително со гаранции би го дала нашата влада, тогаш слободно може Бугарија во идните фази, бидејќи и во овај договор пишува дека ова е процес, евроинтегративниот процес, нашето приближување нема да заврши со првата меѓувладина конференција. Ќе има Бугарија можност уште 6, 8, 10 години кога што ќе траат преговорите да ја блокира Македонија. Но немојте да го правите тоа сега. Ќе направите историска, кардинална грешка тогаш кога кај нас во Македонија почнат да се придвижуваат работите. Се погласни ќе бидат оние кои се, како што велиме ние, со отворен ум, со open mind, не само политичари, универзитетски професори, академици, кои ќе се охрабрат ако тргне работата да оди во онај правец каде што посакуваме оние кои во овој момент сме помалку бројни во македонската јавност. Но не заборавајте, во изминатите 3 години имаме драматично придвижување напред. Се бркавме, беше навистина трагично како до пред 3 години го чествувавме заедно, да речеме во Рим, денот на светите Кирил и Методи.
едниот ден едната делегација да не се сретнат другите после ден или два. Тоа што го правиме со чествувањето на Кирил и Методи, тоа што се прави со чествувањето на Делче во изминатите години, покажува добра волја и охрабрување дека заедничката историја треба дополнително во духот на европските вредности да покаже дека ние македонците немаме поблизок сојузник од вас бугарите. И тоа, јас сум убеден дека оваа генерација треба да го направи. Ако ја пропуштим оваа шанса, мислам дека ќе се вратиме, како што почнав со мојата прва изјава, како Сизиф на почетокот, не знам дали ние ќе имаме повеќе сили, не знам дали ќе треба да чекаме нови генерации одново да ја бијат оваа битка за меѓусебно почитување, разбирање и почитување на историјата. Јас неколку пати повторувам, почитувам Василе, не постои можност да го вратиме тркалото на историјата назад. Дајте да гледаме напред. Историјата ни дава многу лекции, кои за жал се гледа дека мнозинството од актуелните политичари и кај нас, но и во Бугарија, не ги научиле навреме. Това беше Владо Бучковски, бивш министър-председател и повтарен приятел на България. А сега тук е професор Ангел Димитров, председател на съвместната комисия, която беше спомената тук и на която той призова да се даде шанс. Добър вечер. Добър вечер. Не има лесно неприятелите на България сега там. Публично изявяващите се приятели на България обаче не са много. Да, той самия каза. Дори някои от тях, които се позволяват да засегнат един от основните постулати на техната интерпретация на миналото, а именно, че македонския народ винаги е бил нещо различно от българския, са подложени веднага на натиск, дори в някои случаи почти на остракизъм. Не искам да напомним случая с един наистина сериозен интелектуалец, като Денко Малевски, да, който беше нападнат дори от членове на съвместната комисия. Господин Бучковски неведнъж спомена обща история, само че дори членовете на съвместната комисия от нашите колеги от Скопие избягват да говорят за обща история. Те говорят за споделена. Те дори открито казват, че не го приемат, че са против тази клауза от договора. Те твърдат, че работят в духа на договора, но не приемат договора. Сами разбирате, че попадаме в параграф 22. Обаче можехте ли вие, историците, да решите проблем, който се трупа 7 десетилетия? Разбира се, че не е лесно да се реши и излишният оптимизъм в случая не води към нещо добро. Трябва да имаме предвид нещо много важно в случая. Много често се забравя, че освободената енергия за промяна при рухването на комунистическата система беше насочена не само към бъдещето, но и към миналото. За да се възстанови разкъсания континуум, да се възстанови онова, което идеологическата интерпретация на миналото беше направила по такъв начин, че да създава, да възпроизвежда проблеми. В случая проблеми между двете държави. Република Македония показа, Северна Македония, разбира се сега, показа, че не може да се освободи, да излезе от силовото поле на югославизма и това е разбираемо. Да. Защото тя дължи цялото си съществуване именно на тази среда. Оттам тя произлиза. Само че ако ние не направим тази крачка, този политически и исторически катарзис, тогава ние непрекъснато се връщаме в една ситуация, която не просто възпроизвежда, но и засилва претенциите към едната или другата страна. Направени ли бяха поне жестове от страна на Северна Македония? Защото ето Бучковски казва, 4 глави в историята са затворени от вашата комисия. Това май не е така. За съжаление, господин Бучковски не е точно информиран. И това е редовна практика. Ние чуваме и от политиците, действащите политици в Република Северна Македония, колко напред е отишла работата на комисията. И аз започвам да се учудвам дали ги информират точно или за тях няма особено значение какво ще кажат. Всъщност, след 2 години,
и половина вече, почти повече дори, работа на комисията и 10 заседания, ние все още не сме завършили тези учебници, които третират епохата на средновековието. Не сме го завършили. А има ли поне промяна в един учебник в Северна Македония или има ли, например, отказ от някакво обиден епитет или нещо подобно? Да, да. Вижте, след дълги спорове, дискусии, нашите колеги приеха, че трябва да отпадне тази вече доста популярна, нали, в България така, теза от македонските учебници, че българите са номади, които се занимавали с грабежи и с едно монголско-татарско племе. Нали, това, разбира се, те в крайна сметка разбраха, че трябва да отпадне от учебниците. Но големият проблем е на друго място. Проблема е, че всъщност това, което се решава в комисията, няма публичност в Република Северна Македония. То не достига до министерството. Разбира се, още е рано. Ние не сме завършили целия период и програмите се правят не светкавично. Но както върват нещата, с това безумно темпо, нали, което много се харесва на нашите колеги, аз не виждам близките десетина години как може да се появят нови учебници. Добре, а дори да се появят учебници, те ще ни заобичат ли тези хора? Ами вижте, някои сега ни обичат. Не дайте да приемате като даденост тази публично наслоявана неприязън към България. От 75 години насам, там систематично се създава такъв образ, образ на враг, на постоянна заплаха. Това не се е променило и през последните 30 години, нали, говорим, когато България беше страната, която първа призна Република Македония, която и помагаше във всички трудни моменти и която реално я върна идеята за европейската интеграция на европейския дневен ред. Но дори по отношение на договора не е помръднало абсолютно нищо напред. Не само по отношение на работата на съвместната комисия, но и във всички други клаузи. Това хората трябва да го знаят, защото всички са съсредоточили вниманието си върху работата на комисията. Но не е направено абсолютно нищо и в сферата на икономиката, на културното общуване, на информационните връзки. Тоест, абсолютно хората в Република Северна Македония изглежда възприемат подписването на договора с намерение да не го изпълняват като входен билет. Само че така никъде не се случва. Добре, може ли историческата истина да се наложи с преговори или с договор? Историческата истина не може да се налага с преговори. Поначало в дискусиите научните не може да се говори за компромиси. Защото един компромис в науката, това означава пренебрегване на научните принципи. Компромисите са дело на политиците. Там трябва да се решават, да се търсят онези разумни компромиси, които могат да отворят пътя напред и да дадат малко храброст на нашите колеги, за да почнат действително една преоценка на начина, по който се интерпретира миналото. Европа разбира ли ни, господин професоре? Разбира ли нашите аргументи? Защото имам чувството, че особено Германия не иска да ги разбере. Вижте, България винаги е била самотник. Още от началото на миналия век в усилията си да промени нещо в региона по една много проста причина. Тогава реал политик залага на силата и интересите, въобще не държи сметка за конкретното състояние на един проблем. Това продължи след двете войни. България допусна една огромна грешка през последните 30 години. Не беше достатъчно последователна, достатъчно ясна да посочи пред своите партньори, да интернационализира къде е точно болезнената точка в тия двустранни отношения. Тук има за какво ние самите да носим отговорност. Но истината е, че големия проблем е в Скопие. Ако това не се разбира, ако продължават нашите приятели там да смятат, че нещата могат да бъдат отлагани непрекъснато и да се разчита на българската добронамереност, аз имам усещането и някои анкети го показват, че когато търпението и доверието са изчерпани, тогава вече не се правят отстъпки. Вижте сега колко е трудно. Хем България не може да отстъпи от историческата истина,
хем всичко това дава храна на тези, които ненавиждат България там. Това е така. За съжаление е така. В създадената ситуация губещи са и двете държави. Но истината е, че този катарзис политически и исторически е необходим. Без да се направи тази крачка напред, мисля, че ще продължим да се въртим в един омагьосан кръг. Има ли изход, господин Минчев, как вие виждате нещата? Вижте, на мен ми се струва, че българската позиция трябва да бъде доста по-прагматична и доста по-последователна. Аз съм съгласен с това, което професор Димитров каза за това, че България през последните 30 години не е лансирала своята теза, но тя не е лансирала своята теза не само навън. Тя и в своята политика не е лансирала определена последователна теза. Иначе защо ние се сблъскваме непрекъснато по, ако цитираме Бучковски мита за Сизиф, защо непрекъснато се сблъскваме с едни и същи проблеми? Ние 99-та година в общата декларация приехме позиции, които в момента отново позволяваме да са дискусионни. Откъде на къде? Ние в тая декларация на практика постигнахме това, че за македонско малцинство България не може да се говори. Днес отново това нещо се вади. Ние сме се споразумяли вчера. Ако вчера сте си купили един хляб, днеска отивате ли да си пазарите пак за това, което сте купил вчера? И кой е виновен за това? Значи, това са не може само едната страна да е виновна. Аз съм съгласен с професор Димитров, че общо взето в Скопие имат повече неща, които трябва да преодоляват, разбира се. Но ние трябва да бъдем по-последователни и прагматични, защото ние трябва да знаем какво можем и какво не можем да постигнем и да правим разлика между двете. Професоре? Минчев много точно напомни за декларацията от 99-та година, която за мен е важна. Аз бях тогава посланник там. Имам и някакво участие в подготовката. Още само 2-3 години по-късно, с идването на власт на Груевски, всъщност беше казано, че тази декларация не ги интересува. И точно тук е големия проблем, че там има една лекота, една леснина, с която не се признават дипломатически документи, които имат политическо значение. Загубеното доверие в момента тежи като воденичен камък и на търсенето на едно наистина по-позитивно решение в тази сложна ситуация. Аз пък да ви кажа честно и на трима ви, имам чувство, че някакво огромно напрежение се трупа в България и по света в момента. И накрая искам да ви попитам докъде ще излезе всичко това. По всички линии, по всичко, за което говорихме днес. Как ви се струва? Ами вижте, общество без смелост за истината и без сили за промяна винаги са обречени на тежки изпитания. Това може да се отнесе и към темата Македония, по която говорихме, но и към ситуацията, която е създадена сега у нас, нали, с COVID-епидемията. Ако не намериме точния поглед и сме достатъчно отговорни за всичко, което се случва, наистина ще имаме много сериозни проблеми. Господин Минчев. Живеем в епоха на бърза промяна и тази бърза промяна разтяга действителността много бързо и много болезнено. Къса действителността на противоположни лагери, на противоположни визии. Това ще продължава в обозрима перспектива и ще трябва да се научим да живеем в една подобна ситуация, в която ще трябва да събираме света си всеки ден отново заедно и да се опитваме да го обживяваме по нов начин. Господин Балтов. Аз мисля, че количествените натрупвания, основно в борбата с коронавируса, ще доведат до едни качествени нови неща, които, слава Богу, ще ни позволят да спреме да пиеме чайчето вкъщи и да се лекуваме. И ще направим така, че да вървим напред, консолидирани като едно общество, което знае, че бъдещето е пред него. И неговия герой е лекаря, който спасява. Човека, който спасява. Не, аз мисля, че неговия герой в момента е човека, който знае какво трябва да прави, как трябва да спазва правилата, защото това спасява много човешки животи. Аз бих искал като гражданин да благодаря на българските лекари за това, че те жертват ежедневно живота си, за това ние да съхраним своя живот. Мисля, че трябва да благодарим за това. Ами да, трябва да имаме чувство за благодарност, дано и то да не изчезне покрай тези епични сблъсъци, за които говорим
Днешната панорама завърши. Благодаря ви, господа. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.